Здравейте! В това кратко видео от Green Heroes ви показваме началото на един проект по подмяна на канализационни тръби. Става въпрос за стара кооперация в столичния квартал Надежда, която е строена през далечната 1961 година. Блокът се състои от два входа, всеки с по няколко водостока, както и с по няколко трасета на канала. Живущите се оплакват от едва функциониращ канал, който многократно е пълнил мазетата. Това очевидно е признак, че нещо не е наред. Ние реагирахме бързо, като през първия ден започнахме да разкриваме старите тръби. Първо разрязахме бетона с фугорез, след това разбихме с картач, отделихме едрите парчета от земята, изкопахме и почистихме. Крайният резултат са видими трасета на тръбите, също така и видими изпуквания и течове. И разбира се, ако няма хлебарки, не е мазе, а тук да ви кажа са огромни. А ако нямате часовник у вас, усиленият теч в края на работния ден ще ви подскаже, че минава 6 вечерта и хората вече се прибират. Това означава само две неща. Първо, че трябва да се изведе водата от изкопа и второ, стига ви толкова за днес. Ако видеото ви е харесало, харесайте го вие. Очаквайте продължение скоро.